Някъде при Ангрото. Да, Дима, виж на къде отива. Отива там. Към Драговищите си ги обгаси. Даже някой път може да стигне до Лом. Може и додолу. Нали, а ето това куфа се мислиш преди малко, че е басейн. Да, те ми пълт бокуци. Сега ако имаше дъжд, добре, няма. Сега ако имаше дъжд, добре, щеше да го изгаси, ама аз в момента няма. Това е страшна жега, да. Страстна жега, запали се Ангрото. Сега обеляйте го смърди там. Да, не бати чернилка. да, на мен малко ми мирише на пожарец. Не, малко ми е много, не. Мирише ми на пушек. На мен ми мирише по-скоро от пушека на цигарата, която пушиш в момента, не от пожара. Може? Мале. Хора, гледайте го веднага. Това е доста важно. Вижте какъв пожар има срещу нас. Вижте, дори даже кучето и горкото ла от пожара. Мале. Добре, че са викнали бърза помощ, чух. Пожарно. Но принципно тези колеги там долу хич не им интересуват пожарата. Не мога отива натам, към Лом. Този пожар е в квартал. Квартал между Люлин и Обеля по-скоро се е запалило нещо. До фирма на Гроб. Не, това да не от автомивката, бе. Бърза помощ. Не знам къде. Аз, але. Този клип е важен. Трябва всеки един човек да не го пропуска, разбрахте ли? Добре. Принципно всеки един човек не трябва да изпуска, мале, и виж колко вече далече дима. Това ще обгази Обеля. Това ще... Обеля вече е обгазена. Обгазена е. Ето виж, пожара вече се е замръсил. Добре, ти още имаш цигара в ръката. Какво се е запалило? Вече намаля пушето нещо. Може да го гасят. Мога да го гасят, да. Аз съм единственото под прикритие, който никой не знае кой да гледа пожара. Пак има бокуци. Вече и камерата ми се изпоти. Мале, директно на всеки 30 секунди камерата ми се поти.